Той ми започна много сладко. Но... разкошно започна сутринта ми. Събудих се 2 часа по-късно от когато трябваше всъщност да стана. И си казах, добре, всичко е наред, спокойно, ще ти стигне времето. Но се сетих, че имам да снимам видео. Защото отдавна искам да снимам това видео, което е жизнено важно за всички вас. Леко започнах да се напрягам, малко започнах да нервничам. Но си казах, спокойно, имаш време, спокойно, ще се накъдриш, ще направиш нещо различно, ще се постараеш да изглеждаш добре за това видео. Седнах да си къдря косата. И се изгорих. В момента, в който се изгорих, по такъв начин се завъртях рязко, че направих нещо на дясната част на врата ми. Ето тук. И сега всеки път, в който погледна надясно, изпитвам също неописуема болка. Но въпреки това си казах, всичко ще бъде наред. Изабел, просто продължи си за деня, случват се такива работи. Слез долу, направи си приятното фрапе с сироп от ябълков пай. Седни си, наслади се на видеото. По възможност се гримирай добре. Ще ви кажа точно как се гримирам, когато реша да се гримирам много. Как се гримира Изабел, когато наистина се гримирам. Спирам с историите, просто исках да знаете предварително, ако грима изобщо не се получи, това видео е провал. Защо е провал? Започваме с чисто лице. Имайте предвид, това не е урок как да се гримирате. Просто много хора в последно време, понеже започнах да се гримирам по-често, почнаха да ме питат как се гримирам, какво използвам и така нататък. Затова снимаме това видео. Започваме с този продукт, който... Айде бе, да. С този продукт, който наподобява фондютен, но не. Това е CC крем. Но върши работа, защото не е много покривно. И дори когато го сложа, ако имам пъпки или белези или петна, отново се виждат до някъде. Просто цвета на кожата ми се изравнява, защото на места е по-червена. И така, и така, и така. Е така го мацам просто. И използвам Beauty Blender, който е чист. Измила съм го предварително. Имах и едно друго видео, в което се гримирам, обаче... го изтрих. Изтрих го, защото имаше една хейт страничка преди години, преди 2 години в Facebook, която извади скриншот от това мое видео в частта, в която говоря нещо и съм без грим и съм с едно отворено око, едно затворено око, отворена уста, отвратителна снимка. Я бяха скриншотнали и я бяха качили в тази хейт страничка и някой ми я беше изпратил тогава и ми стана толкова тъжно, че изтрих видеото. Не знам защо, така или иначе снимката беше там, но просто ми беше гадно и си казах, че това видео не може да съществува вече. Абе, кажете ми, какво е това? Защо става това? Ау! Ау! Добре, косата ми... Ау! Ох, господи! Ластичката се закачи на пръстена. Горе-долу с такъв ден си имаме работа. Може би забелязахме, денят е особено интересен, но това не означава, че не мога да си прекарам добре. И да се забавляваме с това видео. Нали? Кажете да. Продължаваме напред, защото нямаме време за губене. Изглеждам горе-долу по същия начин, но въпреки това има нещо върху кожата ми, което до някъде изравнява цвета и ще си подчертая веждите. Не, че има някаква нужда да го правя, но го правя. Използвам този продукт. Моля те, фокусирай, моля те. Така. Не мога да повярвам, че го казвам, но всъщност ми го изпратиха преди година май. Година и нещо. Получих PR пратка от тях, заедно с любимата ми спирала, която също е на Maybelline. Не може и да повярвам, че съм получила пратка от тях.
едва ли лично от тях. Ако искате да ми изпратите гримове, вече съм бюти гуру. Ще ги тествам за вас. Бях ви разказала за този продукт в един влог, който качих миналата година, когато живях в София. Вече това няма да става. В този въпросен влог се пребих, защото с Емо и Пешо ходихме на кънки на лед. Ако не сте гледали влога, забавен е, много е забавен. Гледайте го. Просто ги запълвам. Това е, просто ги запълвам. Следващата стъпка е нещо, което може би сте виждали, ако сте гледали видеята ми някога и сте виждали как се гримирам. Това нещо го виждате всеки път. Ето го. Това е... Опа. Това е хайлайтър. Използвам го всъщност винаги за клепачите ми. Използвам го като сенки. Цак, цак. Така. Очна линия. Нещо вижда ли се, бе? Не знам. Добре, ще я прочета. It's easy black liner. Easy black liner. За мен. Започвам от вътрешната част на окото и просто правя една линия от началото до края, колкото дебела искам и както си ми харесва. Така че сега ще я направя, няма да разговаряме за малко. Има една линия. После правя същата от другата страна. А, сега идва забавната част. Криоцето. Баща ми го нарича запетайката. Постоянно ме пита защо си ги слагам тия запетайки. Да, това. Цак. Абе, да ви приближа малко, а? Ми, това беше много умно и много по-рано трябваше да го направя, но кой да ми... Добре. Цак. Става ето това. И всеки път се получава нещо различно. Сега въпросът е да го направя абсолютно същото от другата страна. Не се отказвайте, защото не се получават еднакви. Вярвайте в мечтите си, вярвайте в себе си и ако искате да си направите очна линия днес, направете си. Дори да не знаете дали ще стане. Абе, добре. Добре. Ако вземете едно нещо от цялото това видео, което е полезно, то това е да използвате извивачка за мигли. Спиралата, показах я на Maybelline. Обожавам ги тези спирали и бях много щастлива, когато ми изпратиха. Може би някои от вас са гледали, ако гледате втория ми канал за влогове, гледайте го, много е забавно. Там споменах, че съм започнала да си слагам от време на време, когато реша да се гримирам. Изкуствени мигли. Използвам тези на Kiss, защото когато бях в София преди време, Славина ми ги показа. Чувствах се уникално, като ми ги сложи. Забравих, слагам си това гелче. Много съм добра, просто съм много добра. Гелче, което е за вежди и просто правиш нещо си такова. Не знам какво прави, май ги кара да стоят на едно място, ама той без гелчето стоят на едно място, не знам. Ама го слагам. Ето, взимаме мигличката и слагаме лепилце отгоре. И сега просто пробваш да поставиш миглите при другите ти мигли. Това е моят съвет за поставяне на мигли. Значи не слагам бронзър, така ли се казва? Бронзър. Май не се казва бронзър. Абе, това, което така... Не слагам такова. Последната стъпка е, че използвам пудра. Тази пудра използвам. Не знам дали прави нещо, но ми харесва да я слагам. Е така. Забавно е. Това е. Слагам колкото слагам. И евентуално, ако съм в такова настроение през деня, мога да си сложа черен молив е така отдолу. Но не съм в такова настроение, защото усещам, че днес има вероятност да порева. И това просто ще направи нещата по-зле. Това е моята мейкъп рутина, когато реша да се гримирам много. Започна да ми е приятно да го правя, когато го правя, защото искам. Време е да почна да го казвам отново това. Абонирайте се за канала ми, купете си мърча ми, купете си книгата ми, купете си втората ми книга, купете си третата ми книга,
Просто добре е да ги казвам тези работи във видеята и да напомням на хората, че има такива неща, обаче забравям. Забравям да го казвам, а е важно. Важно е, така че абонирайте се, приятели. Това е, не знам да се приближа ли така. А, това е, това ми е грима. Можете да се абонирате за втория ми канал за влогове също, ако не сте гледали влоговете ми там. И като цяло да имате много хубав ден. Или вечер, или сутрин, или каквото, когато и да гледате това. Всъщност, кажете ми кога гледате това. Напишете ми в коментарите кога, по кое време на денонощието гледате това видео. Евентуално ми пратете снимки, ако решите да се гримирате като мен. Защото е много вау мейкъп лука, ма. Днес ми е ден, днес ми е ден. Ау. Чао.